въобще срещу твоите себе си. Така, 4-1. Yes! Влезе! А, записай го! Да, записай го и коментар. Не, без коментар. Без коментар. Yes! Ама добро движение беше. Добро движение. Чакай, че така светло ми разваля. Заради картината. Картината. Добре, това беше добре. Аз записвам пъти. Ти биеш на мен, най-вероятно. Цето да е бил на мен. Не, аз ти не е тега да я. Аз тема почва да записвам вие. Да, ти записвам, като е в фигурата. Та се фигурата. А дайте му шанс на Цецо, бе. Само се... То това не се виде. Виде се само как хубаво го върна. Къде отида не се вижда. 3-1. 5-1, да си върна. Айде, държам. Не, ти върна. Ти върна, чуй. Чапа, не са специално да върна. Абе, да бит, как си ми си върна. Дава честно, не? Да. Yes! Е, ти не казвай, че не е влезло. То не се вижда. Добре изглеждаш. Кога решиш, че ще падат, така казвайте да гаса камерата. Да. Yes! Кои конкуриращата фирма? Yes! Сватба! Това го снимах. За това, за уроците, нали? Да. И сега снимам. Чеки.
8. Победните акорди. Цецо ще посреща, а няма да посреща. Е, това е. Браво. Дай се едно. Не те запиши. 9-6. Дай, 2-6. Записа го, бе. Повече, игра без топка. Без топки са много добър. Yes! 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 Баско, сега ти като, и ти като биеш с вал, означава, че ти си силния. Дай да биеш по оператора, защото после ще представи в лъжа светлина. Значи в момента гледаме как Васко и Цецо се учат да играят тенис. И още да учат. Как Васко учи Цецо да играе тенис? Цецо да играе тенис, а така. Ето. Това е много. Образът ще бъде малко разклатен, като в тия догма филм, нали, на фон Трия. Заснай го това, как ме възможно. Заснай го. Всичко е документирано.